може би на сите се развиваш, аз се да се... Вчера се мънък устрой. Каком вид? Яичен устрой. Яичен. Кетчапо. Съм чапо. Би сигурно треба да фит сигур кавец на пахарерку апа. Спер ка вам намори ка ми се жаде юте. Спер съм дат скат мемо те лайкур, субскрайпур, савин кът мемо сабанац, савам у нас дага ва плакут. Оста, сам дуля видеоклип, ка га рефак. Ще се фак на мулти мъйне ку нищи амичи да имеле сау приятен амич са ши приятен о се фак де джену нощо о се мамай гънде с късъм ви на ми един търта куца сперка мъйне се фак съмбата ще домине ка се фак кът мамите видеоклип продолан трози да кажеш по тях кома фако таста с винери. Le-am făcut la diferite ore. Mi-a venit ideea să fac de genul videoclip cum l-am făcut prima dată. Nu vă dau, puteți să vă uitați. Abonați-vă la Avram Răzvan, vlogul Avram Răzvan. Sper cei care știu de vlogul Avram Răzvan să le mai spună și altor prieteni ca să pot avea mai mulți abonați. Vă pup, ceau!